Добър вечер, уважаеми гости! Много се радвам да видя масите пълни, чиниите също, а още повече чашите. На здраве! Весело изкарване ви желая и искам да ви прочита няколко думички за един благослов в тази празничен нощ. Да бъдем празнични, да бъдем здрави и да живеем в мир и благодат. В морето всяко зло да се удави, а Бог да бъде винаги с вас. Този, който няма, нека придобие. Този, който има, да го удвои. 2 ризи нека всеки да ушие, ала едната нека подари. Този, който не е влюбен, да се влюби, а влюбеният нека е щастлив. Болникът болестта си да изгуби, а живият да бъде здрав и жив. Доброто нека в вас да се засели, омразата до край да изгори. Да има светли сватбени недели, любов и здраве, радост и пари. Честита ви празнична вечер. Няма да казвам още новата година, малко още остава до нея. През това време, докато я чакаме, ще ни весели Оги. Всичко го знаете. С приятна българска и всякаква международна музика. И сега на вашето внимание нашата специална изненада Аиша и Кетрин.